оценил добър шансовете как остават? Шансовете според мен са 57-57. Важното беше да напуснат гол. Искахме. Първо, но не се получи. Добре, че да не получихме. Все получихме, имаше някакъв шанс. Но особено всичко не е случило. И аз не мога да изявявам какво става въпрос. Шансовете са равни. Че ЦСКА Сочи през второто време натисна така, обявите ли си или какво се са случили? Така беше, че искам да изкъгара по-добре. На какво го там? Тренировка бяха. По-добре да се бяха. Тогава като удържахме супер мрежи, шансовете стават втори. Може да пак е турнира, да не търсим на всяка цена да купуваме. Както ми ще ЦСКА не пускаме. Тия матча е само по-добре. Може би напрежението. Ти си един от опитните играчи. Колко е трудно за теб и за останалите твои съотборници като Неделя, като Буков, с такава къса резервна скамейка и да смогвате на такова темп? Ами трудно, виждате, трябва да играем през 3 дена, стен цикл от матча се започват. Има доста млади момчета, виждате, че правят грешки понякога, но не ги подкрепяме. И това е пътя. Трябва по една спорта да се учат. Това е бъдещето на футбол. Виждате един работа, чопъл, Никодонев, трябва игра си на време си. Феновете трябва да разберат, че нали, има риск с моите играчи. Държахте фонта, както казвам, но някога и това са тези на пропуските на ЦСКА. Имаше грешка на защита. Какво са точно компактни Като ниво, как се стори опозицията в лицето на тяхното нападение? Коя? Може в кой етап на матча ви стана по-трудно? Не само физически, но и при спрямо играчите техники. Мисля, че съм то голяма клас. Знаете, играл съм ЦСКА с по-дипи футболисти. Имаш като Мораеш, Зико, Златини, Дяда, така нататък. Мисля, че този ЦСКА е доста по-добро, което аз бях в ЦСКА. Така че мисля, че нашите футболисти в атака не са по-лоши от тези ЦСКА. Ще тренирате ли Дюспи преди реванша, тъй като 0 на 0 е резултат, който прави това доста възможно? Не, отема да играем на армията, да вкараме гол. Именно защото ако вкарам гол, те трябва да вкарат. Това е търсим отстраняване в редовното време, ако нали, се стигне до Дюспи. То вече и да го тренираш на гол, това е повече шанс. Дори майстор си, но трябва да имаш шанс.